Здравейте хора и добре дошли в днешния влог. Започваме този влог вкъщи. Понеделник е, като е 22 януари и се оправям за зала. Естествено, в момента са 6-10 минути и най-много момента набирам смелост да изляза, понеже ме минус 12, но ще изляза. Пред малко се разтвориха миноксилите, които ще ви покажа. Мисля, че съм ги показвала, че пак ще ви ги покажа. И отиваме, като ще се опитам този влог да бъде от няколко дни, ще видим колко ще станат. Като в крайна сметка ще ходя към Бургас, така че може да има малко влог от колата, ще видим. Но да, интересно, продължавайте да гледате. Ето, това са миноксилите, които ползвам в момента. Мисля, че съм ви ги показвала на All Nutrition. Но да, хубави са, имат много интересен тип за вкус, но хубави са, мен лично ми харесват. Най-велият ми приятел през този сезон, наистина. Просто не знам как бих живяла без тях. Така хора, излязах на терасата и вънка е адски студ, наистина. Дава го, че е минус 10, все ще е минус 11. Вънка значи, че в момента е лед, понеже онзи да има сняг и да. Сложих си Армстронга върху клина, защото няма как. И сега опаковаме се. Защото иначе няма да го бъде навън. Някой да си мисля, не мога да съм нормални хора, които ходят примерно към, не знам, 9-10 на работа, на фитнес. Нещо такова. Да даже 9-10 пак те ходят към 4-5. Много съм яка, знам. Благодаря. Не, ние отиваме в 6:30. Много е страшно. Всичко е лед. И много се хлъзга. Този, който е изчистил тук. Благодаря. Секунда си мислих, че съм събрала слушалки, защото не видях в закона. Всичко под контрол. Просто тренировка без слушалки. Приключих. Беше доста тежка тренировка. Наистина, как ме намаляха доста. Не съм изснимала абсолютно нищо, защото действах нов метод. В смисъл, да подобри упражнението по различен начин не ми харесва. Ще се карам по моя си начин. Сега се обличам и трябва да написам да си купя банани и скир. Да, нищо ще мисля, че ми седи вестна каша, не знам, ще видим, като се прибера, но трябва да купя тези неща, така че, нищо малко. Между другото искам да кажа, че е много умно, там е фитнеса, а Lidl е, в смисъл, пред мен, сега ще ви покажа. Lidl е ето това тук. Много умно, стратегическо решение, не знам на кой от двете, но браво. Пазарът е готов, взех си банани, ябълки и скир, като после мисля един гълъб ме нападна. Така, после мисля преди обяд да отида до Кафлан след яйца и някаква шунка. И да, знам, много съм секси, но на минус 8 не вие ще изглежда така. Сега, след като се прибрах, се взех душ, си направих и кафе, защото няма как без кафе. И ще ви кажа, че плана за днес е да си оправя гардероба с дрехите, както и шкаф, в който се държат учебници и така нататък. Просто защото дрехите ми не съм ги оправила, откакто съм се нанесла в това общежитие. В момента наистина съм малко леш и не ми харесва, че намирам много трудно неща, които по принцип искам да нося. Набрах смисълта за секунда и да, после ще правя това. Сега ще се наслаждавам на кафето си и след малко ще си направя закуската, която не знам дали казах, но ще бъде протеинова вестна кашичка. Добре, още. Знаеш много добре?
съм навън. Казах ви, че ще ходя от Kaufland, но реших да бъде фантастико. Не знам защо, просто ми се ходи фантастико. Времето стана много хубаво, все още е минус нещо, някакви градуси, да, минус 2 градуса, 3 максимум. Но пече и наистина много спокойно и тихо време в сравнение с сутринта. Момента ми е много добре. Сега, понеже ме по път и докато вървяхме вкъщи, минах през ден и си взех ето този гланс на Балео. Не изглежда много интересно и е с ванилия. И ще ви кажа дали ми хареса. И в крайна сметка ето го моят скромен пазар, яйца, пуешко филе. Взех си салатка, понеже ми се прияли като видях. Кетчуп, който ще го ям супер много време, понеже е 1 кг. И беше просто на промоция на хубава цена и ще да си го взема. И този гланс от Балео, който ви показах. Здравейте, от следващия ден отново съм тук и искам само да ви се оплача, че не съм достигнал нов рекорд. Минус 12 градуса. Понякога сама се очувам себе си, много казвам. И така, хора, здравейте отново, доста часове по-късно. Как виждате, вече съм се облякла, правих се. Реално аз прибрах преди наистина много часове от залата. И сега ще се гримирам, понеже ще ходя на кино и да, ще гледам Anyone But You, филма, който ме шумя супер много и на български как беше приветно много странно. Обичам да те мразя. И да, и сега ще се оправя и ще ви взема с мен на кино. Между другото, докато се гримирам, интересен факт, за първи път ще си правя soul date. До сега винаги съм ходила с някой. Добре. Както казвах, до сега винаги съм ходила с някой. И за първи път ми е да отида сама така на кино. Защото преди, честно казвам, много ме беше срам да излизам, примерно, сама да се разходя. Но осъзнах, че не всички са толкова луди, че като им кажа, хайде взем да се разходим, те да са готови да направим минимум 10 000 крачки. Защото аз винаги правя така. И поради този факт ми се наложи да се науча да се разхождам сама. И съответно, за да се разхождам сама, аз трябва да свикна да излизам сама вкъщи и да не се съобразявам с това дали някой ще ми се навие на къла да излезем заедно. И свикнах, в смисъл, не ми беше толкова трудно. В началото може би беше малко по-неловко, защото хората гледат странно понякога, особено в Бургас, София не е така. Гледаха странно какво правя сама навънка, защо обикалям сама навън. Но, честно казано, на мен спря да ми пука след второто или третото излизане, защото ще живее много по-лесно, когато не се съобразяваш с хорското мнение. И колкото по-рано отново казвам това го разберете, толкова по-лесно ще ви е живота. И от тогава, като свикнах, се излизах много често, просто е така сама. Обикалях си, разхождах се и не се съобразявах с това дали някой ще иска да излезе с мен или не. И честно казвам, в един момент ми стана много успокоително просто да излизам сама. И в началото взеха слушалки, след това спрях да слагам слушалки, а просто се наслаждавах на звуците около мен. Много обичах се разхождам в морската и да слушам вълните, гладосите. Наистина много успокояващо действа. И просто как хората вървят покрай тебе и всеки е в неговия си живот и свят. И наистина това действа много успокояващо. Така, както казвах, нали, свикнала съм да си излизам сама, но до сега не ми се е случвало отида така примерно сама на кино или на театър. И днес ще ме за първи път отида сама на кино и вълнувам се, понеже soul date някой звучи ми яко. И знам, че филмът е интересен. В смисъл. Не съм сигурна, но това, което съм излъл в TikTok и познати, които са го гледали, са ми казвали, нали, казва, че е много хубав, така че ще го видя.
Планирах да се гримирам. Много рядко е така, като излизам, се гримирам. Мисля, ако няма някакъв конкретен повод, просто защото не виждам смисъл. Преди ми беше срам да излизам без грим, но отново спря да ми пука, защото не всеки път съм в настроение да се направя грима и за кожата ми не реагира добре, ако се гримирам често. И аз принципно си имам пъпчици, а ако се гримирам често, ми дадат още повече пъпчици. И затова избягвам, но днеска е соло дейт и понеже го чувствам като среща, като малко по-специален повод, реших да се гримирам. Като аз никога не си правя кой знае какъв грим, просто нещо съвсем леко, колкото да съм с грим, но реално изглежда се едно съм без грим. Да, само виждала съм се с по-тежък грим на бала ми, на изпращането ми и една приятелка ме е гримирала, а тя гримира много хубаво и да, иначе аз си правя възможно най-обикновени неща, защото просто не мога и отново не ми се занимава за едно кино, където е тъмно, да се правям кой знае колко много. Просто мен се гримирам, колкото аз да си чувствам добре. Не че си чувствам добре без грим, но по-добре, така да кажа, не знам. Като не знам дали споменах, но ще го гледам, ще ходя на кино в Синегран в Парк Център София. Готова съм за сега, както ви казах, абсолютно нищо специално не ми е грима, просто колкото да има нещо, като после преди изляза, най-вероятно само ще си сложа червил, просто за момент искам да е гланс, защото са ми много сухи и напукани устните, но преди изляза ще си сложа червил и няма да съм с гланс. Така че да, най-вероятно ще хапна преди да изляза, може да би си имам после обяда ми, ако не се правя. Да. Направих си обяда, като имам салатката, която вчера ви показах, малко част от нея, една тортилка, като това тук имаме пълнозърнеста тортила, от плъшкото филе, което вчера си взех, кашкавал и топено сирене и една чаша кола сир. Искам да ви разкажа една много забавна случка. Как тръгнах, качих се в автобуса и в автобуса с нас не забрала противник. Съответно, слязах в следващата спирка и сега отидох вкъщи да си го взема. Не бъдете руси като мен. И все пак искам да кажа, че съм благодарна, че винаги тръгвам по-рано, за да имам време за такива ситуации. Бързо по-рано говорих за разходка и разходих се. Държа да пада няколко пъти и се изнервих. Но нищо. Сега ще вземам в метро, ще се успокоя и се надявам и той да ме успокои. Чак ми е малко крипи така да седя. Нищо, не е проблем. Може 15 минути до филма, чак не съм толкова подранила, но те да знам. Правим впечатление, че е много студено в тази зала и прилично не вляза вляза и се сваля място. Сега ми е студено, не искам да го сваля. Това тук е много удобно. Това са тези готините седалки. И да, чакаме да почне. И също имам 9%, така че не знам колко ще мога да ви снимам. Ще опитам максимално много. Така, хора, здравейте обратно от вкъщи. Както виждате, че съм си в вкъщната униформа и сега ще направя едно бързо ревю, докато си махам грима. Махам си грима с ето тази мицеларна вода. Първото, което искам да кажа е, че филмът ми хареса. Наистина беше интересен, бих му дала 10 от 10, беше хубав, актьорската игра ми хареса, сюжета ми хареса, историята, всичко общо, всичко ми хареса. Но, честно казано, това си изцяло мое мнение. На никой не се налага мнението. Всеки си има мнение, това е моето и просто го изразявам свободно. Малко ми е overrated, защото да, интересен е филма, историята е интересна, но е доста предвидима на моменти, даже не на моменти, ами почти през целия филм, просто преди да се случи даденото нещо. Нали, поне аз като зрител предполагах какво може да се случи и то се случваше. Не знам дали това е била идеята, нали, те повечето романтични филми са така че го разбирам. Много малко са тези, които са по-оригинални. Не ме изберете погрешно, това няма нищо лошо, защото получи им се. В смисъл филма им се получил.
Но да, единствено за мен това, че е доста предвидим на моменти. Иначе, като цяло си е доста интересен. Препоръчваме да го видите, защото наистина е нещо интересно, не е лош филм. И не мисля, че е загуба на време, особено ако си падате по такъв жанр филми. Така че, да, ако питате мен, интересни, струва да се гледа, но не е нещо невиждано до сега. Това е моята оценка. Хайде, не 10 от 10, заради това, че е предвидим, ще му да 9,5 от 10. Сега ще си премахна грима и след като го премахна, ще си измия лицето с измивания гел на Ларош Посей, след това ще си измия лицето с тоник и накрая ще нанеса хидратация и съм готова. Не знам дали днес ще се видим повече, най-вероятно не, така че направо ви казвам лека нощ и тук. Не можем да се подобри рекорда. Ще сходим не беше лесно. Имам мъртва и ще успея. И нещо доброто от сряда. И така, хора, здравейте официално, не просто някакви бързи включвания. Както казах, днес е сряда и преди малко се прибрах, но освен това, днес ми пратиха ми имейл от Спиди, че да очаквам пратка и предполагам, че това ми е пратката от Shein. Така че, дано е тя, ще отида да я взема по-късно, когато ми прати, че реално е там и че са отворили. Ще отида да взема и ако Shein ще направи на бързо холче. И да, вълнувам се, защото ги чакам вече от 2 седмици. И също така искам дали са хубави. Аз прочих точно 2 кипчета, защото ми беше страх дали ще са качествени и сега ще разберем. Нямам търпение за после. Между другото не знам кой се случва друго мръсно. Няма да къде да отпадна обаче. Така, обратно вкъщи. Както видяхте, взехме пратка, която, както казах и навън, е изключително мръсна. Не знам защо, както и да е. И сега ще отворим, ще пробвам пред вас. Но преди това искам да обсъдим една много важна тема, поне лично за мен. Няма как да съм единствената, която пада в ситуация, когато се разминава с един човек или с няколко. И за да се разминем благополучно без аз да се блъсна в човека или той да се блъсне в мен, аз да трябва да се отдръпна малко и той да трябва да се отдръпне малко. Обаче, защо? Не разбирам защо. Винаги, почти винаги, не винаги, но почти винаги, в 99% от случаите, аз се отдръпвам, но човека не се отдръпва, което означава, че аз трябва да се дръпна двойно повече и да попадна в някой храст, пропаст, дупка, лопка, на място, където не трябва да попадам, а той се минава спокойно. Защо? Защо не можем и двамата да се отдръпнем и да минем нормално, без да ми се налага след това да си чисти обувките или да се моля да не се прибия някъде, защото е такава буца лед там. Не разбирам. Както и да е, моля ви, тези хората, които гледате това видео, отдръпвайте се, нека бъдем как да кажа, добри граждани и да си помагаме взаимно, защото никой не му пречи. Да, разбирам, аз съм си харесвала да се вървя точно в тази линия, но понякога се налага да направим леко ето така. Не е толкова сложно и вярвам, че всички можем да го правим. А сега да отваряме пратката. Ето ги! Много се вълнувам. Едното е в такъв чоколаден цвят, нещо такова, другото е едно като лиловениково, слаш кафевичко, да. Сега ще облека първото и ще ви покажа как се и ще ви кажа да ми харесва като цяло. Надявам се да се вижда горе-долу добре, просто не знам къде да поставя камерата. Ето това е първото екипче. Това е лиловениковото, за което ви говорих. Безочова съм, защото като пишах това. Всичко и двете екипчета са в S размер, да кажа предварително. Да, като цяло много е меко, много е удобно. Не знам дали ще е позира, надявам се не. Какво мога да кажа? Удобно е, меко е. Трябва да разбира се, тук те сме в залата. Единствено, което малко ми височи, тук ми е леко широко. В смисъл горната част, но не е проблем. В смисъл с малко по-голям стен. Да, трябва стените да стоя долу, защото ще прозира иначе, тениска все пак. Но да, харесва ми харесва, че е много мека материя, така че първото съм доволна, сега ще пробвам и следващото.
Ето го и следващото тюркоазеното екипче, което честно казано, в началото като го взех, си казах, че съм влюбена в него, но в момента ми изглежда малко странно, защото сега ще ви покажа. Не знам дали виждате, ето тук на дупето тази линейка, която е уж нещо от push-up ефект. Е много странно сложена. Някак си, не е като нормален грим, просто седи и те прави нищо сякаш. Не знам. Не, че пък е удобно. Малко... Тук също има такова на гърдите, което аз не знам дали ми трябва, защото да, няма кой знае колко. Може на ръкавите има такива дупчици за палците. Бих го носила, но не знам колко би ми било удобно за залата. Бих го, може би, в такива, така тренирам ръце. Тогава мисля, че ще ми е най-комфортно, но все пак ще ги тествам. И малко ме притеснява, че това може и да прозира, но понеже докато го обличах и малко сякаш ми се видя кожата отдолу, което отново не би го носила когато нямам долна част. Но за горна мисля, че би било супер. Иначе пък са много удобни мекички и двете комплектчета, така че за първото може би от 10 точки бих му дала 7, а на това 6. Нещо такова, но отново това са първи впечатления. Трябва да те нарастях, за да мога да ви кажа крайно мнение. Така че, да. Здравейте хора, днес е четвъртък и сега вървахме залата, като днес по-късно ще тръгвам към Бургас, нямам търпение. Снимам ви нещо, като ми не правя влогче за TikTok и също така ми се сега в залата да снимам и тренировката си. Така че, да, днес съм много снимки, много работа, но така е живота. И времето днес е много добър, смисъл не ми е студено въобще. Смисъл да се хочу, да се бил плохо, да ме покъта главата, но е топличко, 2-3 градуса, нещо такова. Ain't tryna be cool like you. Wobbling around in your high heel shoes, I'm clumsy. Made friends with the floor. 2 for 1, you know a bitch by 4. And 2 left feet, you know I always rock. First thing a girl did was pop. And the whole damn cake and the cherry on top. Shook up the bottom, made a good girl pop. You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go with the flow back then until I touch my toes. I don't wanna roll the boat. This full of rocks and I hope I flow. Big up yourself cause you know they don't. I choo cause they hope I show. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a asshole. You've been the before, I've been the stallion, you've been the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best one. I wear the hat and I wear the pants. I am advanced so I get it. И така хора, здравейте обратно в къщи. Тук ще се прибрах от зала, като сега, преди изляза, пуснах една пералня. Трябва сега да пустра. Сега ще ляза, ще изкъпя, ще се оправя и тръгвам към Бургас. Беше между много забавно днеска, понеже снимам едновременно за този влог. Снимам нещо като мини влогче за TikTok и за Instagram, съответно за нещо като мини travel влогче. И в същото време снимах и тренировката ми за гръб. И да, просто хубавото е, че някои кадри ще се припокриват и ще ми бъде лесно, но после при обработката в момента всички кадри са на едно и също място и малко ще са забъркани, но нищо ще се оправя, това е живота, няма как. И да, най-вероятно ще включа, ще бъде директно от колата, като тръгвам, понеже сега, как казах, няма правим нищо, за какво трябва да бързам да се оправям. И да, до после. И така хора, вече съм в колата и сега ще тръгвам към Бургас, като мисля тук да приключа този влог. Най-вероятно ще ви снимам някакви кадри за следващия влог вече, когато съм си в Бургас, но този мисля, че стана достатъчно да включиха се доста неща и мисля да го приключа именно тук, в колата. Така че, ако ви е харесал, може да ми оставите лайк, да се абонирате за канала и да ми оставите коментар. До следващия път!